Добър вечер, гледате новините на TVN Ловеч във вторник, 24 юли. Аз съм Николай Ангелов, ето какво предстои да видите в емисията ни. Населението на България пада под 7 милиона души до края на годината, според Националния статистически институт. Приходната агенция във Велико Търново събра над 8 милиона лева стари задължения. До 10 дни трябва да бъде завършена оградата с бодлива тел, която се изгражда на границата между България и Румъния в района на областите Силистра и Добрич. Целта е да се възпрепятства преминаването на диви животни, носители на болестта африканска чума. Това съобщи в Силистра министърът на земеделието Румен Порожанов. Ако заболяването влезе у нас, собствениците на животновъдни обекти ще претърпят загуби за стотици милиони левове. Мерките, които страната ни предприема по отношение ограничаването на разпространението на африканска чума по свинете, са стандартни за Европейския съюз, стана ясно след заседание на новосформирания координационен щаб в Силистра. Въпреки това, огнищата в северната ни съседка Румъния са вече над 300. Така или иначе заболяването в момента го има. Знаете, то около Тулча се е разраснало поради една от причините, че там е било натура, че не са могли да предприемат съответно адекватни мерки. Там те не успяха да направят така, че да не се придвижи надолу заболяването и влезе в селата. Влезе в селата и вече контролът е много труден. След среща с министър Порожанов и екипът му стана ясно, че свиневъдите в региона са притеснени за бизнеса си и загубите, които се очаква да претърпят. Ако се случи да умре някоя чума у прасе до фермата, просто санкциите за тях са ужасни. Около голямите комплекси, които сега ще се станат, трябва да осигурим една така зона за биосигурност от 10 километрова да бъдат изолирани, за да няма някакъв проблем. Изграждането на ограда от бодлива тел в районите на Силистра и Добрич по границата с Румъния е една от мерките, предприети от нашата страна. Те не предприеха тези мерки, които ние предлагаме сега, да хората да се изколват прасета. На заседание на правителството утре министър Порожанов ще препоръча ограничение на груповия лов на диви прасета, особено в районите по границата с Румъния, тъй като съществуват прекалено много рискове. За намаляване на популацията на дивите прасета ще бъде препоръчено провеждането на подборен лов. Близо 1000 трофелосъбирачи от цялата страна се събраха на протест в Русе. Искането им е едно единствено – отмяна на заповедта, с която им се забранява да събират скъпите гъби в следващите 3 месеца. Протестиращите преминаха по международното шосе край Русе, а след това се събраха пред общината. Повече от 20-30 хиляди семейства у нас се занимават със събиране на трюфели. Хората са недоволни и недоумяват защо ограничението касае само техния бранш. По думите на протестиращите, точно сега е моментът да събере гъбата, защото има добра реколта, а те са с вързани ръце. Има нареждане, забрана за достъп до горите на всички хора, които се занимават с трюфели. Според нас това е една дискриминация, защото достъпът до горите не може да бъде ограничен само за нас, търсачите на трюфели, а трябва да бъде ограничен за всички. Както ние ходим, работим в гората, така ходят и дървари, билкари, пчелари, падари, ловците, които ще ходят да ловуват диви свини. Знаем всички за епидемията от чума. Те също ще ходят на лов сряда, събота и неделя с тая нова наредба и те ще ходят с 10 кучета. Значи ние, когато работим с кучета в гората, ние сме потенциална опасност да пренасяме заразата от тая чума, а овците, за тях няма ограничения. Мита, че от продажбата на гъбата се печелят хиляди левове, заявяват събирачите на трюфели. Парите стигали колкото за нормална издръжка на едно семейство. Хората допълват, че в сектора има много проблеми. Не да воюваме помежду си, а заедно с държавата в лицето на горски стопанство да се измислят правила и регламенти, за да може това богатство, което го има България, трюфела, което е открито от преди 9-10 години, нали, не беше известно до сега, да може да го съхраним, да го развием и освен това да го популяризираме, да знаем, че българският трюфел го има, а не да го купуват италианци, да го препродават за италиански. България трябва като правителство, държавата да направи така, че да рекламира българския трюфел, да го популяризира, а не при
както сега създавата ситуация, да използват, че има някаква опасност от африканска чума, която не е доказана още. И веднага да се налага някаква забрана, която не знам в какой интерес е и в чия полза. Със сигурност не е наша или на семействата, които се изхранват от това. Ние сме най-големите износители на трюфели. Трюфелите пристигат в Италия, в Италия им се сменя предназначението и трюфел от български става италиански, а нас не няма никъде. За нас говорят, че трюфелът ни е заразен и наполюват. Просто държавата трябва да вземе мерки, да прави изследвания, да популяризират трюфела, за да може да излезе на пазара. Тоест не да минава през Италия, да можем ни да се търгуваме в по света с този нашия трюфел. Според Димитър Димитров, обяснението, което са получили като мотив за забраната е, че ако има умряло животно в гората и куче или човек стъпи на това място, може да разнесе африканска чума по свинете. И въпреки, че в Румъния има десетки огнища на заразата, там такова ограничение няма. Заповедта за забрана на събиране на трюфели беше отменена по-късно днес от министъра на земеделието и горите Румен Порожанов. Оказа се, че той самият не е знаел за разпореждането, издадено от регионалните управления по горите по места. Вече го отмених, не знам как се е случило, честно ви казвам, вече се разпоредих това да бъде отменено. Тази забрана, без коментар, разпоредих. Честно казано, го научих в Силистра, след като ме попитаха вашите колеги. Разпоредих това нещо да се махне, защото при положение, че ние нямаме в момента ситуация да има заболяване или нещо подобно, ако имаме заболяване и това е рисково, ще се анализира допълнително. В момента ние не сме в ситуация, ние сме в мерки за превенция. Населението на България ще падне под 7 милиона души до края на годината. Това заявила Велико Търново заместник-председателят на Националния статистически институт Диана Янчева. Тя беше в Старата столица за провеждане на среща с представители на институции и ведомства, които са пряко свързани с предстоящото преброяване през 2021 година. Задължително преброяване предстои в България през 2021 година. До тогава трябва да бъде изготвен закон, който да регламентира правилата и да определи начините, по които това ще се случи. Въпреки това, специалистите от Националния статистически институт са наясно и към момента, че се топим с бързи темпове. Към 31 декември 2017 сме 7 милиона и 50 хиляди, но имаме тенденция горе-долу с около 50 хиляди, да намаляваме на година, така че очакваме към края на тази година да паднем под 7 милиона. Срещата във Велико Търново беше втората в страната, на която бяха предложени различни промени в закона и начините за провеждане на преброяването. Повечето представители на институции са категорични, че хората трябва да попълват анкетните карти по електронен път. Сега доста повече хора ще се преброят електронно. Първо е по-удобно. Второ, населението е с разширен достъп до интернет. Имаме от други наши изследвания информация, че към 31 декември 2017 година над 67% от населението има достъп до интернет и го използва широко. Така че това е едно от нещата, които обсъждахме и така бяхме посъветвани изцяло да бъде електронно. Разбира се, не може да е изцяло електронно. Вероятно ще има и класическо преброяване. 46 000 бяха анкетьорите при предишното преброяване. Техният брой ще бъде редуциран, но това няма да намали значително разходите, тъй като ще трябва да бъдат плащани сериозни суми за гарантиране на сигурността при евентуално електронно преброяване. Предварителните сметки показват, че държавата ще похарчи поне 30 милиона лева през 2021 година. Над 8 милиона лева просрочени задължения е събрала приходната агенция във Велико Търново за последните 6 месеца, информираха от ведомството. Публичните изпълнители от НАП и през това лято посещават търговски обекти и вземат парите от касите на длъжници, които не плащат доброволно задълженията си към бюджета. Над 39 милиона лева просрочени данъчни и осигурителни задължения постъпиха в териториалната дирекция на НАП през първото полугодие. Това стана след предприети действия от публичните изпълнители на агенцията. В област Велико Търново платените суми съответно са 8 милиона 140 хиляди лева. Това е резултатът от проведените на територията на цялата дирекция срещи и телефонни контакти с 421 длъжници с задължения към хазната в размер над 50 000 лева. В областта проведените срещи са 14.
От началото на годината 156 фирми на територията на териториалната дирекция са получили разрешение за неотложни плащания, а в региона броят им е 22. Това позволява на фирмите да ползват за дейността си част от постъпващите по запорираните им сметки суми, като останалата част отива за погасяване на задълженията им към бюджета. За първата половина на 2018 година са наложени 120 възбрани на недвижими имоти и 249 запори на движими вещи, собственост на длъжници. Проведените търгове в Търновската дирекция за полугодието са 192, следствие на които в хазната са внесени над 1 милион лева. Две интересни и редки астрономически събития ще се случат в нощта на 27 юли. Всеки желаещ да види пълното лунно затъмнение и велико противостояние на Марс, може да го направи в астрономическата обсерватория на Шуменското плато. Проследяването на лунното затъмнение ще се провежда с 15 см телескоп, а на Марс с 40 см телескоп, към който за целта ще бъдат монтирани електронни окуляри. Космическата гледка ще бъде представена на големи екрани в реално време. Най-често интересните явления съответстват на подреждането на три космически тела на една права. При лунното затъмнение телата са подредени в последователност Слънце, Земя, Луна. Това събитие ще се наблюдава във всичките му фази, ще започне като полусенчесто затъмнение около 20 часа и 15 минути. След около час ще премине в частично лунно затъмнение, т.е. част от Луната ще бъде в сянката, част в полусянката на Земята. След около час ще започне пълната фаза. Наблюдението на Марс ще е възможно едва след 11 часа вечерта. Марс е много интересна планета. Тя се движи около Слънцето по леко сплесната орбита. По време на противостояние Марс е най-близко до Земята. Или телата са подредени. Слънце, Земя, Марс. Марс е само на половина астрономическа единица от Земята и се вижда цяла нощ. Наблюдението на космоса от обсерваторията в Шумен ще започне в 8 часа вечерта на 27 юли и ще продължи до 1 часа след полунощ. Огромни горски пожари продължават да бушуват в Гърция. Огнищата тръгнаха в крайбрежен район на около 50 км западно от Атина. Стихията достигна и до гръцката столица, където е започнала евакуация на хората от кварталите. Загинали са десетки, пострадала е и българска гражданка. Пожарите на територията на Гърция са избухнали в районите на Атика, Метохи, близо до град Ханя на остров Крит, района на Пендели, Атина и в района на Рафина Атика. Най-много са жертвите в района на Нея Макри, населените места Мати, Кокино, Лиманаки, община Рафина. Българска гражданка е пострадала при пожарите в района на гръцката столица. Тя е с изгаряния, настанена е в болница без опасност за живота. Това съобщиха от прес-центъра на Министерството на външните работи, като се позоваха на информация от посолството ни в Атина. Дипломатическата ни мисия е в контакт с близките на нашата сънародничка и е в готовност да окаже необходимото съдействие. До този момент гръцките власти съобщават за 50 загинали, 156 ранени, от които 11 са в тежко състояние. Пострадали са и 16 деца. Опожарени са 1000 къщи и 300 автомобила. Има опасения, че броят на жертвите ще продължи да се увеличава. В опитите си да избягат от пламъците, стотици хора са влезли в морето. Някои от тях не са оцелели. Министерството на външните работи съветва българските граждани, които се намират на територията на Гърция, да следват стриктно указанията на местните власти и да не предприемат действия, които могат да застрашат тяхната безопасност. В случай на необходимост, нашите сънародници могат да се обръщат за съдействие към кризисния щаб, сформиран към посолството на телефон плюс 30 6937 096 220. Италия ще продължи да приема кораби с мигранти, като се надява Европейският съюз да намери решение в следващите 5 седмици. 7 души пострадаха при бури и торнадо върхлетели Айова, а в Германия антиядрени активисти проникнаха в база на военновъздушните сили и бяха арестувани. Междувременно стана ясно, че Хърватия опрощава около 180 милиона евро на над 150 хиляди свои граждани, които са длъжници на държавата. Следват подробностите. Италия ще позволи на спасителни кораби с мигранти да акостират на бреговете и докато Европейския съюз не предоговори настоящите си политики за миграцията.
Външният министър на Италия Енцо Муаверо Миланези заяви, че Италия ще продължи да приема кораби в следващите 5 седмици. Новото дясно италианско правителство е взело твърда позиция по въпросите, свързани с миграцията. Страната е основна точка за влизането на африканци в Европа през морето, но иска тежестта от пристигащите мигранти да бъде разпределена между всички членки. Италия иска от Европейския съюз да намери решение за предотвратяване на това всички спасени мигранти да влизат в една държава. 7 души пострадаха при бури, които нанесоха и множество материални щети в Айова. В град Пела, на 60 км от столицата Демойн, множество торнада вдигнаха покриви, изкорениха дървета и преобърнаха десетки автомобили. Повечето от жителите на Айова са без електричество, а телекомуникациите са ограничени само до спешни повиквания. В най-засегнатите райони е обявено извънредно положение. 7 протестиращи са били задържани вчера, след като са проникнали през оградата на военно-въздушната база Бюхел в Западна Германия, където има американски ядрени оръжия, предаде Associated Press. Нарушителите са спрени от охраната в забранената зона на базата на германските военно-въздушни сили, в която са разположени и американски военни. Арестуваните са антиядрени активисти. Предстои да им бъдат предявени обвинения за повреда на собственост, незаконно проникване и застрашаване на въздушния транспорт. За втори път през последните 10 дни в базата проникват антиядрени активисти. По-рано тази година германският върховен съд отхвърли жалба на местен жител срещу складирането на ядрени оръжия в Бюхел. Хърватия анулира дълговете на над 150 000 граждани, които дължат до 10 000 куни или 1360 евро плюс лихвите на държавата и юридическите лица, свързани с нея. Премиерът на страната заяви, че опрощенията са въз основа на новия закон за отписване на дълговете на физически лица. Размерът на отписания дълг е около 180 милиона евро. Повечето от длъжниците са в Загреб. Става въпрос за отписване на дългове към държавата или юридически лица, на които държавата е единственият основател или собственик, като Хърватската радио и телевизия и Хърватския институт за здравно осигуряване. Това бяха и по-важните събития от деня. Повече новини ще намерите на сайта ни tvn.bg. От мен Николай Ангелов и екипа ни спокойна нощ.